Най-накрая. Добре, супер. Радвам се да ви видя и да се запознаем с вас. Днес ще се потопим в света на маркетинга. Ще ви запозная с актуалните стратегии за успешно позициониране на бюти специалисти в социалните мрежи през 2025 година. Подготвила съм доста информация, така че да стартираме с вас. Имаме и план за днес. Защо 2025 година е време за нови стратегии в бюти бранша? 5 актуални стратегии. Как да ги приложите във вашия профил? Ще видим и някакви грешки, които пречат на популяризация на продажбите и вашите първи стъпки. Искам да кажа от сега, че всичко това, което ще споделя днес, е приложимо не само към бюти бранша, защото стратегии са актуални по принцип за социалните мрежи през 2025 година, така че ако не сте специалист от бюти бранша, все пак ви казвам, че със сигурност ще научите нещо ново, интересно и приложимо за вашата дейност. И да започнем с вас. Винаги стартирам от този израз, когато казвам станете празна чаша. Този израз много ми харесва, защото се отнася до идеята, че за да придобие човек ново знание или да получи някакъв нов опит, трябва да освободи ума си от предубедени мнения или стари представи. Всички нещо четем всеки ден, нещо знаем, нещо научаваме ново и така нататък, но когато отиваме към ново обучение, аз винаги казвам, изпразнете вашата чаша, ума си, освободете място за някаква нова информация. Нека тези 30-40 минути ще възприемате и ще слушате тази информация, която ще ви споделям, като с все едно празен ум. Всеки има някакъв опит, всеки нещо е правил вече, но за да дойдат някакви нови идеи, нещо, което ще ви вдъхнови, ще ви посети някаква нова идея, нещо да си направите, просто трябва да си отворите ума си, за да възприемете нещо ново. И така, за да си стартираме, искам да се запознаем с вас, за тези, които не ме познават. Искам да се представя, казвам се Лилия Адамова и съм професионалист в областта на интернет маркетинга, рекламата и продуцирането на образователните проекти. Автор съм на проекта ProMarketing Biz и целта ми е да помагам на фирмите да увеличат популяризирането на бранда си и продажбите. Тези услуги, които аз предлагам, те гарантирано дават резултати на предприемачи, кампании, инфлуенсъри, експерти, които искат да популяризират бизнеса си онлайн и да привлекат повече потенциални клиенти. Аз винаги се стремя да постигнем тези резултати, тези цели, които са на моите клиенти. Тук съм превела няколко примера за брандове, с които работих през последна година-две, така че ако някой иска да се запознае с моята дейност по-близко, можете да посетите сайта ми promarketing.biz и там има цялата информация, или да се обърнете към мен през социалните мрежи, през лични съобщения, да ми се обадите и ще отговоря на някакви ваши въпроси. И така, защо 2025 година е времето за нови стратегии в бюти бранша? Бюти индустрията се развива доста бързо напоследък, по принцип всичко се развива напоследък доста бързо. В социалните мрежи се променят алгоритмите и ако не сте в тренд, нямате тази възможност, пропускате просто някакви трикове, нещо, което би било полезно за вас, но не трябва да се стресирате. Аз винаги казвам, всички промени са на добро, така че не гледайте на това като на проблем, гледайте като на нови възможности.
които естествено могат да ви доведат до по-добри резултати. И започвам винаги от това, че казвам, тайна за успешното и завладяващо съдържание винаги се крои в две неща. Първо е личността, която създава това съдържание. Второ е инструменти, които се прилагат. Нали, ако изучавате някакви техники, използвате темплейти, различни неща, инструменти, това е супер. Това ще ви помогне, нали, за да сте окей в трендове сте. Ама пък всичко зависи от личността на човек, който го създава това съдържание. Какво влага в това, което създава? Неговата енергия, страст, състоянието. И точно заради това винаги казвам, нашето състояние е в основа на нашите постижения и резултати в живота и съответно и в бизнеса. Така че всичко, което правите, просто искам сега да обърна вашето внимание, че не само техники, не само инструменти е отговор на вашите въпроси. Отговор винаги се крои и в личността, в вас, във вашето състояние. Ако постоянно сте в напрежение, ако не релаксирате, ако се стремите само да успеете да постигнете нещо и всъщност не се получавате и удоволствие от това, което правите, то не си влагате тази енергия, която на аудитория, която ще гледа, например, вашите видеа, ще чете вашите публикации, вашето съдържание и така нататък, просто няма да схванат тази връзка, нали, с вас, тази идентичност е с вашето мислене, с вашите идеи, ценности. Така че помислете, това е супер важно. Състояние, в което правиме нещо, от него зависи много резултати. И принципно резултатите идват, в смисъл, някои хора мислят, че когато ще са богати, достигнали цели, постигнали каквото са искали, тогава ще са щастливи и ще показват нещо, ще правят, ще споделят, но всъщност всичко се случва наопаки, наобратно. Първо сме в това интересно, готино състояние, споделяме това състояние, тази енергия с нашата аудитория, споделяме знанията си, опита си и чрез това достигаме своите цели и достигаме тези резултати. Така че това е малко такова в началото напътствие, да кажем, или вдъхновение, или мотивация за вас, за да се замислите за това какво правите и в какво състояние. И така, 5 актуални стратегии за успешно позициониране през 2025 година. Изключителност и уникалност, бързи фунии за продажби, съдържание, което привлича клиенти, а не и само харесвания, личен бранд, това е супер важно, и рекламиране и популяризиране без загуба на бюджет. Стартираме. Първата наша стратегия е изключителност и уникалност. Какво имам в предвид тук? Когато в бранша става все повече специалисти, няма смисъл да се конкурира с цена. Това е най-лошото, което можем да направим и още някакви методи на клюкарство. В бюти бранша просто съм запозната с доста специалисти. Разбирам какво се случва отвътре. Знам, че хора, когато мислят за конкуренция, почват да конкурират или с цена, например, я намаляват и поради тази причина си мислят, че ще спечелят повече клиенти, или пък клюкарстват, нали, където разказват, че услугата била не е окей, нещо се е случило и по този начин се разпространяват някакви неща, информация за специалист, която води до, разбира се, някакви слухове и така нататък. Мисля, че 25-та година вече е абсолютно, тотално друго ниво, което трябва да заемете, без да мислите само за конкуренция. 25-та година ни казва, че трябва да намерите своя уникалност и да се насочите към определена таргет група. Благодарение на това ще получите и по-добри резултати. Как да го направите и с какво да се отличите? Например, открийте някаква силна своя страна. В какъв стил работите, с какви техники, с какви методи. Някакъв вашият подход с нещо е уникален.
Определете идеалният си клиент. Кой е той? Какви са неговите нужди, задачи, желания, стремежи, какво иска да постигне? Създайте уникално позициониране. Защо да се обърнат към вас, а не към друг специалист? Тук превеждам и няколко примера. Ако казвате, аз съм маникюрист и просто се наричате като специалист в някаква област, това по никакъв начин не ви отличава от други, същите специалисти, същите майстори, същите експерти. Но ако ще кажете, аз съм експерт по издържлив маникюр с японска техника за разкрасяване, по този начин веднага се откроявате от другите с техника, с това, че работите със сигурност с някакви издържливи материали, с нещо, което можете да се отличите от другите. Или пък някой казва, че аз съм гримьор. По този начин става дума, че си гримьор за всеки, гримираш във всички техники и така нататък. Но наистина гримьори са различни, имат различни техники, работят с различни хора. Едните се специализират в арт, например, индустрията, пък другите в фешън, третите пък в сватбени. Нали, има различни направления, така да се каже, и ако ще си потърсите своята уникалност и, например, ще кажете, аз съм гримьор, който създава луксозни визии за бизнес дами. По този начин се откроявате от други колеги. Първо, с това, че акцентирате внимание, че се занимавате с луксозна визия, правите луксозен грим, пък и го правите, тук си определяте и аудитория. Коя е ваша аудитория? И бизнес дами. По този начин точно тези жени, нали, които търсят такава услуга, ще видят вашето предложение и ще се опознаят себе си, нали, в това, защото те са бизнес дами, те търсят луксозна визия и точно към вас ще се обърнат. По този начин прилагам тук и една формула за уникалност, така че можете да си поиграете с нея и да измислите как да го направите за вас. Формула за уникалност, помагам на кой да получи какъв резултат и с какъв метод, например, или подход, или техника, или пък инструмент, материал и така нататък. Така, продължаваме занапред. Ако имате въпроси за тази първа част, пишете ми, ще се радвам да ви отговоря. Отиваме към втората стратегия. Съдържание, което привлича клиенти, а не само харесвания. В 2025 година само красиви снимки не продават. Важно е да създавате съдържание, което вдъхва доверие, което показва стойността на работата, което води до записване на клиенти. Съдържание, в което потенциалните ви клиенти се разпознават себе си. Как да го направите? Колкото по-добре разбирате вашата аудитория, колкото по-добре знаете как живеят тези хора, какво правят, с какво се интересуват, какви имат страхове, какви имат възражения, какво искат, към какво се стремят, толкова по-добре ще можете да изградите една обща стратегия за съдържание и да постигнете високи резултати. Използвайте поне 3 вида съдържание, което наистина привлича клиенти. Показвайте как решавате проблемите на клиентите си. Например, създавате портфолио, нали, преди и след процедурата. Показвате самата трансформация, какво се случва с вашият клиент. Показвате реални примери на работата, анализирате, например, за често срещани грешки, как клиенти да ги избегнат. Това също е супер важно. Всички сме хора, всички допускаме някакви грешки, а пък когато не сме специалисти в някаква област, не знаем с какво можем да се сблъснем. Затова, ако ще показвате нещо интересно, ще създавате такова съдържание, в което аз ще се опозная себе си като вашият потенциален клиент, защото или съм допуснала същата грешка, или се страхувам да допусна тази грешка, със сигурност ще ви отбелязвам за себе си като експерт, като човек, към който мога да имам доверие, защото той разбира от това нещо. Обяснявайте на процесите, нали? Защо, например, ефтиният гел лак може да увреди ногтите. Ако се повдига една такава тема,
може би аз нямаше да се замисля за нея. Но ако ще прочета нещо подобно, ще си замислям, че наистина, например, трябва да обърна внимание с какви материали, например, работят тези хора. Нали? А ако вие специалисти работите не с ефтини материали, а с скъпи, то това може да ви е вашето преимущество. Нали? И през това съдържание можете да обърнете внимание на вашите потенциални клиенти към този въпрос. Споделяйте вашата история, ценности, подход, защо избирате, защо сте избрали, например, да станете бюти специалист, или какво прави вашият подход уникален, или какви клиенти вие цените и с кого искате да работите. Определяйте някакви с ваши граници и показвайте, разказвайте за това нещо. Но и всъщност социалните мрежи е за хората отиват там, за да релаксират, нали? За да им е забавно, да има някаква емоция. Затова комбинирайте това експертно съдържание с хумористично съдържание, тъй като хората, идват там да се забавляват, а не само да седят и да се обучават. Затова трябва да има една комбинация. Следете трендове, бъдете адаптивни и забавни. Примери. Споделете видео зад кулисите на вашата работа. Например, стерилизация на инструменти, как персонализирано консултирате вашите клиенти, някаква специална грижа за клиента. Споделете в текста. Нали? За мен не е важно само да направя красив маникюр, важно е той да бъде здрав и дълготраен. Вижте как протича моята работа зад кулисите, какво правя аз, за да предлагам такава услуга на моите клиенти. Или пък публикувате някаква карусел с 5 грешки, които увреждат кожата при грим. Нали? Мислите, че почистването на лицето с мицерална вода е достатъчно? Грешите. Вижте кои 5 грешки в грижата за кожата могат да доведат до проблеми. Плъзнете карусел. По този начин се създава една връзка с тази аудитория, която чете, гледа вашите видеа или публикации. По този начин стигате, нали, до изграждане на доверие. Тук съм привела един мой пример за цялостна стратегия за съдържание, което създавам за моите клиенти. В различни видове създавам шаблони в Canva, след това създавам една обща карта, визия в Miro, където слагам всичка необходима информация за този бранд. Там има и формули за офери, там има и аудитории, и рубрики, които измисляме за какво ще си споделяме за съдържание. Подготвяме цялата комплексна стратегия, качваме там самите текстове, хаштагове, ключови думи, пишеме там сценарии, всичко на едно място и всичко е подредено. Защо ви го показвам тук? Защото знам, че доста хора се оплакват. Не знам какво да публикувам, не знам за какво да пиша. Всичко ми е хаотично. Днес едно, утре друго, после трето вече си забравих за какво писах, какво слагах, нали, какво публикувах и така нататък. За да има един ред и порядък, аз предлагам винаги да се работи с цялостна стратегия. Създавате я веднъж и после си я поддържате. Ако имате нужда, можете да се обърнете към мен и аз с радост ще ви помогна да ви направя такава стратегия. Или пък да ви помагам за създаване за цялостно съдържание и платените реклами. Но определено трябва да има ред и порядък, за да стигате до вашите цели. И така, преминаваме към това, че да повдигнем въпроса. Помислете какво ви кара да се абонирате за някой профил. Когато създаваме тази стратегия, всъщност има и доста важни неща, за да си помислиме, да си анализираме други профили. Защо, например, аз се абонирам за еди какъв си профил? Какво ме кара да го гледам постоянно? Или човек по някакъв начин определен споделя информация, или ме привлича неговото професионално качество, или по какъв начин споделя информация, или как показва и личен живот, и от работата си, как комбинира тези няколко насоки.
помислете върху това, какво ви кара вие самите да се абонирате за някакви профили и какво можете да приложите към вашите профили, нали? Като погледнете какво се случва при тях, това ви харесва и да се опитате да направите нещо подобно. Пък по същото време, когато създавате нещо, трябва да имате и някакви по-дълбоки, вдъхновяващи идеи и смисли на това. Затова винаги казвам, задайте си няколко въпроса. С какво мога да бъда полезна, за да допринеса за другите? Защо ми е да го правя и какво влагам в това, което правя? Защото това нещо създава една добра основа, фундамент. Когато почвате да създавате съдържание, например, ще ви стигне за седмица, за 2, за 3. Но ако нямате никаква такава по-дълбока цел, мисия, идея, която ви вдъхновява, то ще си спрете, нали, след няколко време, в смисъл след седмица, 2-3 месец максимум, ще издържите без никаква вътрешна мисия, така да кажем. Но когато имате по-висока цел, по-смисленост, едно такова, което ви кара да го правите, и това ще ви дава сила, това ще ви дава основа, фундамент, на което можете да се оперете, когато ще ви е малко по-сложно. Затова помислете, може би това, което правите, ще допринася за цялостното развитие на вашият бранш, на вашата ниша. Ще образовате клиентите да разбират, да знаят. По този начин, може би, ще въздействате на хората, допринасяйки някакви ценности, смисли, които влагате, нали, в това съдържание. В смисъл, трябва да гледаме към това, което правите, не просто нещо там да си публикувам, а какво наистина влагате в това. И какво давате на хора с това, което създавате? Докъде води това нещо? Има ли някаква по-мащабна, по-голяма идея? И преминаваме точно към това, което е най-важното, мисля, в 25-та година. Това е създаване и изграждане на личен бранд. Личният бранд не е просто снимки и лого, това е вашата същност, представена по начин, който вдъхва доверие и привлича правилните клиенти. За личен бранд мога да кажа, че това е начин, по който възприемат хората ви. В днешното време това е супер важно. С какво се асоциира се името ви, нали? Това помага да се изградят едни отношения с аудитория. Изграждането на името ви помага да има повече доверие от тяхната страна. Тогава си изпъквате на фона на хиляди, стотици други специалисти. Личният бранд е съвкупност от впечатления, асоциации, ценности, които хората свързват с определен човек. Той е нещо повече от репутация и имидж. Това е съзнателно създаден, поддържан образ на даден човек, който го отличава и го прави разпознаваем. И разбира се, най-желаният ефект и резултат, когато информация за вас се предава от уста на уста. И с личен бранд има и други доста позитивни допълнителни опции. Когато, например, сте си изградили един личен бранд, хората ви оценяват и знаят за вас какъв сте човек, какви имате ценности, какви смисли влагате, какво имате отношение към работата, към клиентите си, как работите, какво влагате. По този начин те създават едно някакво впечатление за вас, като за човек, за вашия характер, за вашите качества, които притежавате. И след това, ако, например, почвате да се занимавате с нещо ново, с нещо друго или пък отваряте втори бизнес, друго направление, хората ще имат към вас повече доверие
и ще с огромно желание, доверие и радост ще ползват, например, вашите препоръки за други продукти, за други дейности, за други услуги и така нататък. По този начин ще имате възможност за да печелите още повече, като сте изградили един свой личен бранд и по този начин хората определят ви като определен човек, на който могат да се доверят. Как да се изгради този личен бранд? Той се изгражда с уникалност, с позициониране, ценности, емоционална връзка и съвместна асимилация. Личният бранд се основава на това, което ви прави уникални. Някакви ваши знания, умения, стил, ценности, подход към работата, това вече казах. Позициониране, ясно представяне на това кой сте, какво предлагате и какво се отличавате от другите. Например, ако давате някакви обещания, че вие си ги спазвате. Ценности. С какви ценности влагате в това, което правите? Става въпрос, например, за вашата почтеност, за устойчивост, за някакви иновации, които използвате, някакви имате принципи в работата, имате си мисия, разказвате за нея, споделяте я. Това са ценности. Създавате и емоционална връзка, когато изграждате доверие и тази емоционална привързаност, хората започват да свързват вашата личност с решаването на техните проблеми или постигането на техните цели. Това е супер важно, когато вече хора знаят, че за да успеят да го направят това нещо, вие сте човека, който знае отговори за тези въпроси. И съвместна асимилация. Това значи, че имате, например, външен имидж, визуален стил, облекло, начин на общуване, някакъв професионален стил, споделяте вашите постижения и с това също се отличавате от другите. Как да го направите? Последователност в съдържанието. Ако днес публикувате съвети за грижа за кожата, а утре рецепта за вечеря, аудиторията ще се обърка. Наистина има това нещо. И когато ми задават въпрос, ами как тогава, защото слушаме, че някои специалисти ни разказват, че трябва да сме показваме и личността си, своя личен живот и всякакви моменти от личният си живот, всъщност да споделяме и за работата. Някой измисля начин, за да води отделно личен блог, например, и отделно професионален. И аз казвам, че това е доста объркващо. Например, ако ви стига време за такъв начин, можете да го правите. Но пък аз винаги казвам, в самите публикации ние поддържаме съдържанието в тези рубрики, в които сме си изградили цялата стратегия. А в сторита ние показваме личен живот до тази степен, до която сме готови да го покажем. Показваме къде сме, как почиваме, как общуваме. В сторита показваме личен характер, показваме отношението, показваме някакви живи трансляции, говориме, разговаряме и така нататък, защото през друго съдържание, през публикации, рилове, видеа, ние можем да стигнем на благодарение на алгоритмите до повече аудитория. Но когато сме стигнали до тази аудитория, чрез сторита, ние градиме връзка, изграждаме тази връзка, изграждаме това отношение, доверие, показваме себе си, показваме личните страни, характер, нещо, което правиме зад кулисите. В сторита могат да бъдат не чак толкова готини някакви снимки, видеа и така нататък, защото по този начин ние сме все едно по-лесни, по-елементарни, по-прости, просто сме хора. Ако искате лентата ви в профилите да изпипана много така, с готини снимки и така нататък, това е супер. Това трябва да се стреми към това, да има стил, да има визия, да има дизайн. Но пък когато сте в сторита, бъдете отворени, бъдете по-лесни, да се създава някакъв ефект на общуване, на споделяне. Все едно човек общува с вас лично и ви опознава като личност.
По този начин комбинирайте нещата и ще стигнете до по-добри резултати. Разбира се, трябва да има и визуален стил, както казах, някаква цветова палитра, нещо, лого, ако имате някакви рамки, нещо, което да има един стил и визия. Лични истории, ценности, хората. Ние обичаме да гледаме други хора, да знаеме за тях нещо интересно, да научаваме техните истории, техните стъпки, с какво се е сблъскали, как са разрешили тези проблеми, неща, въпроси и така нататък. Защото обичаме да купуваме, но не обичаме когато ни продават. И когато гледаме само някакви оферти, ни идва до тук. Нали? Но когато гледаме човек, всеки от нас иска да види друг човек, да го опознае, да общува, да научи нещо ново. Така че бъдете личности, споделяйте вашите истории и ценности. Общувайте с ваша аудитория, както казах, и бъдете уникални. Позиционирайте себе си, своята уникалност, метод, техника, нещо иновативна техника, нещо специфично, стил. Потърсете, не се случва за така, но той, който търси, намира. Така че за това трябва да си отделите време, обязателно. И преминаваме вече към четвъртата стратегия. Тук ще ви кажа, че сега действат бързи фунии за продажби. Ако сте запознати с фунии, има хиляди, стотици всякакви схеми, които са окей, приложими в различни ниши и брандове, за различни стратегии, но пък за бюти бранша точно искам да кажа, че в момента действат елементарни, прости, най-бързи фунии. Първо се фокусирайте върху най-простите решения, вместо да обяснявате всички услуги, нали, помислете какво предложение, което клиентът търси в момента и което е най-лесно да направи като първа стъпка. Например, ще кажа, ако една жена търси да си сложи ботокс, това е доста сложна процедура. Ти трябва да знаеш какъв е специалист, има ли опит, има ли познания, с какви материали работи, с какви инструменти, с какви препарати. И да се довериш е така лесно и просто, за да дойдеш да си сложиш нещо по-така иновативно и технично и нещо, което изисква, нали, доста информативно да си събереш, нали, за да опознаеш този специалист. Това няма да е лесна стъпка за нов клиент. Лесна стъпка за един нов клиент ще е това, на което той може да се реши веднага, лесно, бързо. Например, някакъв масаж за ръце, масаж за лице, някаква процедура за почистване на лице, нещо, релаксиращ масаж, нещо, което, например, води до лесно решение, за да си направи тази първа стъпка, нали? Мисля, че сте ме разбрали. Затова ви предлагам понякога даже някакви процедури, които имат сложна терминология, някакви своите специфични познания и така нататък, помислете, че вашата аудитория не е чак толкова запозната с всичко, което познавате вие като експерт във вашата ниша или във вашия бранш. На тези хора, които стоят от другата страна, на тях може би абсолютно нищо не разбираемо за това, което казвате. Затова се опитайте да презентирате нещата, услугите ви по най-лесният начин. И помислете за вашата аудитория, каква е стъпка за тях, ще е супер лесна, бърза, без ангажиращо, замислящо се действие, да обмислят, да ви следят една година и след това чак да се запишат за масаж, например. Затова тези маркетингови фунии, първо важно да си предлагат веднага тези услуги и да са разбираеми опции за действие. Смисъл, без сложни схеми, действия, обадете се, пишете ми на лични съобщения. Ето ви линка, тук се регистрирайте. Нали? Улесняваме целият този процес, без сложни схеми. Обещавах ви да видим и няколко грешки. За грешки говориме тук, че, например,
твърде много стъпки преди клиент да си запише час, дълги въпроси, ненужни обяснения, сложни форми. Има в сайтове такива едни огромни форми, които трябва да попълват информация преди да си запишат нещо. Моля ви се, опростете тези неща. Никой не иска да попълва хиляди информация. Нека да направи лесна, бърза първа стъпка, ще дойде при вас и вече като имате контакт, попитайте тези неща, въпроси, задайте каквото ви е необходимо, но вече след това, като сте като клиент вече е направил първа стъпка. Оптималният процес. Ясна оферта, бързо решение, лесен запис. В бюти бранша фокусът трябва да е върху бързината и удобството. Колкото просто и бързо клиентът може да запише час, толкова повече ще направите продажби. И петата стратегия. Ако имате до сега още някакви въпроси, на линия съм, отворена съм да ви разкажа, да ви обясня, така че пишете ми. Ще отговоря на всички ви въпроси. И гледаме последната пета стратегия – рекламиране и популяризиране без загуба на бюджет. Аз винаги казвам, ако сте специалист в някаква област, техника, ниша, бранш, бъдете специалист там и позволете на други специалисти да изпълняват своята работа. Смисъл такъв, че ако се опитвате сами да направите всичко, няма как да успеете. Или си намирате специалист, с който да си сътрудничате, който разбира в своята работа, нали, по същия начин, както и вие се разбирате от своята работа. По този начин тази инвестиция в реклама ще има повече резултати, по-добри резултати, да кажем. А пък ако искате наистина да си научите техники, инструменти, за да ги използвате самостоятелно, това също е начин, но тогава се обучавайте. Намерете си ментор, намерете си човек, намерете си курса, обучавайте се как да се прави това правилно, професионално, без да губите пари в крайния сметка, защото губите си време, правите си грешки и накрая си губите пари. Затова това е начина, акцентирам внимание върху това, защото няма как да бъдем експерти във всичко. Или си търсите партньор, с който да сътрудничате, или пък отивате и се обучавате. Това е начина. Но всъщност, ако говорим за рекламирането, разбира се, най-добрият маркетинг е от уста на уста. Затова ви предлагам да си помислите за вашите съществуващи клиенти, които да могат да ви рекламират. Организирайте някакви предизвикателства за вашите клиенти. Помолете ги, насочете ги, обърнете техното внимание, че имате някакви бонуси, отстъпки, подаръци, специални оферти само за тях. По този начин ще изградите още по-дълбока връзка с тях, защото всеки от нас, няма значение на какво сме ниво, колко пари, кой колко изкарва и така нататък, всеки един човек му е приятно да получава подарък, да получава някакъв бонус, да има някаква отстъпка, нещо, което прави специално отношение към него. Затова не забравяйте за вашите клиенти, които могат да ви рекламират и да ви доведат нови клиенти. Помислете за тях. Какво можете да предложите? Някакъв бонус, някаква допълнителна услуга, нещо, с което можете да ги зарадвате и всъщност да ги помолите да ви рекламират. Да ви отбелязат в сторита, в техните социални мрежи, да ви препоръчат, да доведат нов клиент и да получат и те някакъв бонус, нещо приятно и за тях. Така че разбирам, че не всеки в бюти бранш обича да използва отстъпки, всеки работи по своя начин и метод, но не говориме тук за да правиме само намаления и само акции, промоции и такива неща, но за да си помислиме за нашите клиенти, които вече ги имаме, как можем да ги зарадваме и всъщност те да ни доведат още повече клиенти, защото хора се доверяват на други хора. Ако аз препоръчам някакъв специалист, значи съм доволна от него и го препоръчвам, защото ми допада.
ми харесва, дава ми този ефект, който аз търся. И разбира се, моята някаква приятелка, моят познат човек ще ми се довери на това, каквото съм препоръчала аз. Затова това е най-добрият маркетинг в света, когато препоръчваме от уста на уста. Помислете за това, не забравяйте. И другото нещо, което също е много важно в 25-та година, както започнах от самото начало, ви казах, че вече не е времето за да конкурираме. Времето е за да си общуваме, да се обединяваме, да сме по-близки един към друг, да търсиме комуникация с колеги, да създаваме партньорства, да създаваме някакви споделено съдържание с хора, с които си допадаме като колеги, като ценности, като някакво отношение към работа, към клиентите. Общувайте. Това е 25-та година. Тя е за създаване на комуникация, на обвързаност, на свързаност, на общност, на споделяне, на общи изживявания и така нататък. Защото това ни прави хора. Винаги има развитие там, където хора мислят по-широко отворени. Нали? Когато държиме в нашето съзнание само конкуренция, само такива мисли за недостигане на клиенти, нали? Това ни води към такава реалността. В смисъл, всичко е изобилно в тази вселена. Има доста клиенти, има доста неща, на всеки всичко ще му стигне. Така че бъдете по-изобилни в мисленето си, бъдете по-изобилни в това вашето състояние и какво отдавате към други хора. Бъдете себе си, бъдете хора, бъдете отворени, бъдете комуникативни, бъдете добронамерени и търсете своя уникалност. Защото всеки от нас, специалист, всеки от вас има нещо свое, има нещо, което прави най-добре. Просто отбележете това, направете акцент върху това и ще видите как ще се промени вашата реалност и вашата работа. Защото, пак ви казвам, всичко зависи от нашето състояние, от личността и от това какво влагаме в това, което правим. Това беше от мен. Радвам се, че ви споделих тази цялата информация. Благодаря ви за вашето внимание. Надявам се, че сте отворили някакви нови идеи и са ви дошли някакви нови осъзнания. Така че ви казвам, наслаждавайте се на живота и на това, което правите. Тук съм, за да ви бъда полезна, така че ако имате въпроси, ако имате желание да обсъдиме вашите проекти, ще се радвам, ако се абонирате за моите страници, ако ще ми пишете, ако ще ми се обадите и ще потърсите помощ, професионална помощ за вашите платени реклами или за стратегии за съдържание. Благодаря ви, пишете вашите въпроси, ще се радвам да записвам и други полезни видеа за вас. Хубав ден ви желая!